първо как се чувства едно 20 годишно момиче, което е шампионка на Италия? 21 годишна. Извинявай. Вече един месец. Ами страхотно. В началото не го осъзнаваш. Аз поне не знаех какво ми се случва. Всички ме поздравяваха, но аз още не можех да осъзная. Като се прибрах тук, вече видях колко хора са разбрали, как сме ги зарадвали. Съм доволна наистина много. Струва ли всичко, което правиш за това? Миналата година е шампионка на Европа, ако не пък? Шампионка на Европа? Е, отбора ти, ти не, но все пак да, отбора да, е шампионка на Европа, да, сега да. Ами, най-титулования отбор в Италия. Беше още по-голямо значение, тъй като се смениха няколко състезателки, които бяха от основно значение в отбора. С моето идване, с идването на още една чертенка. И не се очакваше да се представят толкова добре, както миналата година, но след като имахме много труден сезон, спечелихме и сме още по-доволни. Оставаш ли там? Ами, чакам в момента няколко оферти още да се появят и ще преценя. Какво може да промени решението да не играе шампион на Италия? Ами, общо взето, трудно ще бъде да се промени това решение, тъй като искам още една година в Италия да играя и след това ще се ориентирам, може би, към друго първенство. Ще ти бъдат първите мачове с национална отбор, как се чувстваш? Ами, добре, малко съм тренирала наистина, но с тях все пак вече няколко години играем заедно и ще видим утре на мача как ще притъкат нещата, надявам се добре. Как те посрещнаха момичетата шампионка на Италия? Се поздравиха ли те? Да, радваха се. Още тогава ме поздравиха. Чухме се по телефона. Разбира се, почерпих с идването. Празнувахме и всичко е наред. Какво е после момента малко колебливо положението в национален отбор? Батич използваше няколко волейболистки в различни мачове. Какво ти каза, какво ще иска от теб? Ами, каза ми, че може да ми използва като диагонал, тъй като се контузи нашото момиче. Каза, че за него аз съм състезател, който може да играе и на двата поста. Но решението ще го вземе преди матча. Ще се опитам да помогна на какъв ти да е пост. Не си.